Православната църква почита днес паметта на света великомъченица Ирина. Светицата е родена в семейство на езичници, но тайно приела християнството. Когато станала пълнолетна, баща е решил да я задуми и избрал съпруг. Момичето помолило за време за размисъл и се обърнало към Христос за съвет. Бащата се разгневил и заповядал дъщеря му да бъде прегазена от стадо коне. Животните обаче тръгнали не към Ирина, а към бащата. Тогава той се убедил в правотата на дъщеря си и приел християнството заедно с своето семейство. Имен ден днес празнуват всички, които носят имената Ирина, Ирена, Мирослав и производните им.